Леле, каква е тази аларма? Окей! Престани да свириш! Престани да свириш! И кажи на човешки език за какво си дошла тук. Тук съм за състезанието. Така ли? И какво ще правиш? Как какво? Ще съм рефер, естествено. Рефер ли? Ами а какво правят реферите? Как какво правят реферите? Реферите са най-важните хора в едно състезание. Те дават старта на играта, следят дали се спазват правилата и най-накрая обявяват резултатите. Супер! Щом си имаме и рефер, състезанието може да започне. Първата игра се нарича Пътешествието на плокчетата и в нея участват най-малките, децата от първа група. Представям ви отбор Черешка и отбор Ягодка. Стигне до градинката с ягодките и черешките, да се откъсне плокчето на неговия отбор и с тичане да се върне обратно. Е, плотчета, готови ли сте? Готови? Черешка! Черешка! Ягодка! Черешка! Ягодка! Давай, давай, давай! Попърс, попърс! Давай, давай, черешка! Давай, давай! И така, победител в тази игра е отбора на ягодките. Аплодисменти, значи наградата отива при отбор Ягодка.